Хора, днес аз ще играя Temple Run 2. Новата версия на играта. Да, не съм играл от много време. Освен това, тази игра е новата версия. Тези ги помня. Тази е нова. Този не е нов. Някаква да ги разглеждам. Аз съм си с този. Сега да започваме. Аз вече минах началото, нали ви обясняват, забравих думата. Вече преминах тази част и сега официално играя. Да видим какво ще направя. Ох! Това е много гадно, не мога да видя тези неща. Трябва да съм по-внимателен този път. И не бива да се удрям в уния неща, дето не знам точно какво са. Ето го. Беше то. О, искам си в момента да играя старата Temple Run 2. Тя беше друга. Вау. Какво е това? Чакай, нали имам щит? О, я стига. Предишната версия още мисля, че беше много по-добра. И ако може да си я върна. Ще е много хубаво. Само дано не бива да се удрям никъде и трябва да внимавам. Ай! Те неща трябва просто да ги прескачам и няма да се ударя в тях. О, сериозно? Ще внимавам. Всякаква грешка е възможна. Затова трябва да съм много внимателен. Но знаете, като стигна онази част, че внимателността ми става по-малка. Защо не скочих? Натискам за скокване, по-скоро опълзвам. Казвам ви, трябва да си върна старата версия, там бях по-добър. Определено. Пък тук съм ужасен. Игра е ужасно тази версия, не мога да повярвам. Мога да повярвам, но все пак ми е гадно, че игра толкова зле на тази нова версия. Самата версия е гадна. Напред! Но пак стигнах тук. Да разбера къде идва капани кога. Съкровище! Съндък. Много най-добър резултат. Да. Това беше гадно. Уау, за малко.
Я да проверя дали щита ми работи така. Защото миналия път не проработи. А, не исках натам. Дяволите! Чест. Четвърти. Добре. Хайде да продължаваме. Уоу, за малко. И да на този път не губя по този гаден начин. Стига де! Не ми реагира. Иначе хора, това е новата версия на Temple Run. Сигурно някои от вас вече знаят, но има такива, които не играят Temple Run. И може да не знаят. Внимателно. Уоу. За малко беше. Ура! Хайде сега напред. Този щит, не знам дали ще ми е напразен, но аз си го изхъбих току-що. Хайде де! Това е глупаво. Какво? Мисля, това да е последното ми бягане. Сега нека видим какво ще направя. Та на този път успея да мина своя рекорд, който не беше кой знае колко голям. Но пак е нещо. Давай, човека, отдето не че знаем името, но аз те управлявам. О, да, любимото ми. Давай, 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 давай. О, не, стигнах тук. Интересно как може да се удариш при толкова голяма стена, ако не го задвижа просто. Уау, това беше на косъм. Давай, щит! Аз така и така не минах през уния брадви. Почвам да бягам доста бързо, което не ми харесва. О, не, сега ще стане лошо. Поне бях прав, че успях да си мина рекорда. Уау. Стигнахме пак тук. С моя човек, дет не му знам името, но го управлявам. Опа! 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 Опа!